новия влог. Днес е отново ден за крака. И отново мисля буквално да се размажа. Ново около мен е, че отскоро вече съм в, бих казал, същински пол. Калориите вече са малко по-високи. И така, капвам е стабилно. Очаквам скоро силата значително да се повиши, защото реално мисля, че от около седмица, грубо седмица и малко, вече съм на тези калории. Трудно още от началото да има някакъв грандиозен резултат. И така, сега почваме с преден клек и очаквайте да се отреже краката днес. Thank you.
Desetka. Vykašti. Desetka ne je zle. Реално, технически има сила за още. Просто и ръцете ми се използват или почва да ми тежи и да не мога да дишам. Но добре. Какво се чудиш? Сколко кило да загрявам? Сега се пробвам за 20. Тотално масло. Залата вече няма дъмбели за мене. Сега ако направя 12 на 46, днес е тотален успех. Thank you.
Сега, пълно в ситуация, в която, както в случая, най-тежките дъмбели в тази зала са 50 кг. Очевидно на мен вече съм леки за целите на това, което правя. Начин, по който мога да се разрешите проблема, който най-вероятно се случи при мен, след като говоря с Павлин, който не знае кой е Павлин, той ми е треньор, е просто разменяте мястото на упражнението в самия ден. Примерно аз сега го правя второ, най-вероятно ще стане трето или четвърто. И по този начин вече, докато стигнете до него, ще сте доста по-изморен. Така или иначе, в повечето комерциални зали 50 кг е максимум, даже в някои 50 кг си е лукс. Примерно на предното упражнение бях казал, че искам да направя 20 кг, нали така? Примерно тогава можеш да ме позиционираш затворен, в смисъл с негатива. И като видиш, че наближавам 20-то и очевидно примерно ще ги направя, почваш леко да изместиш. И вече имаш история, смисъл нещо, което аз съм сетнал, говоряки, смисъл аз нали, давам заявка, че може би ще направя 20. Не е ясно. Идеята е да ги направя. И ти ме слагаш в негатив. Аз съм притиснат нали, от ситуацията, защото нали, смисъл, такава не е средата. Нали, не е аз срещу някой убиец или нещо подобно. И вече видиш пълно 18, 19 и почваш хоп, леко да ме изместиш. И така, нали, аз побеждавам в битката срещу тъпите килограми. Просто да го знаеш за друг път, това, което ти обяснявах, къде реално може да влезне в това, което ние правим тук. Какво правиш? Това искам да го пробвам тестово. Гледал го в едни клипове, че го правят. С идеята в долна позиция по-лесно да може да тръгнеш нагоре. Уж натоварвало по-малко колена и там не знам какво. Павчо знам, че ми се кара за това нещо. Просто го пробвам тестово. Реално, определено помага. Даже може би трябва да сложа някой по-малък ластик. В долна позиция определено не се усеща толкова трудно. Лежа на тази машина в долна позиция е трудно малко връщането. Просто с този ластик става най-дя по-лесно, отколкото ми се иска. Ah!
Сега съм емоционирал 120 от него. Как е намина? Добре. Втората серия беше с това там с сластика. Не е фатално. Румънската с дъмбели. Съм супер доволен. Там нещата върват много добре. Загадвате от тъпия клек. Сега имаме тип екстензи. 84 кг. И дългата епопея, докато сетнеме цялото нещо и завлачим двата дъмбела. Принципно не съм споделял точно каква е причината да правя всичко това. И да се подлагам примерно режим, да тренирам тежко. Повечето хора го правят за тонус, за да докажат някаква латна визия или нещо подобно. Или просто за развлечение. Реално на първо място на мен ми е хоби и чувствам психически много добре ми действа. Но имам и конкретна цел, която гоня. И тя е да стигна 95 кг и да имам видима прес. Което означава, че трябва съм на 95 кг чисто тегло мускулна маса с
приблизително около 10%, 10-12% мазнини, за да имам видимо прес. В момента съм на 74, тъй че имам още дълъг път. И реално погледнато това, което гледате, и живота трябва да продължавам да правя този блок. И целият период, в който гоня тази цел, ще гледате цялото израстване и всички премежди, по които ще минавам. Успехи, неволи и така нататък. Тъй че това е нещото, което е сериозна цел и отнема доста време. Това е сериозна подготовка, много трениране, много ядане, много лишения, много, още голяма инвестиция, дори чисто финансово, нали, цялото нещо, защото то не е само карта за фитнес и хранене. Има още доста други неща, тъй че надявам се да ви е интересно и да ви хареса цялото това приключение. В общи линии някой ден може да разкажа всъщност цялото сторожно право, дали мог. Но за сега това, което мога да кажа, е, че стартирах от 68 кг лично тегло. Не бих казал, че бях skinny fat, по-скоро си бях skinny всякъде. Стигнах до 83 кг миналата година. Съответно, нали, не беше само мускулна маса, бях доста мазнини качил, заради много хранене. Да кажем, че от тези 14 кг, в най-добрия случай може да 4 са били реално чиста мускулна маса. Но като за начинаещите нормално в началото да се качва толкова лесно, с течение на времето, всеки ще кажа, става все по-трудно и по-трудно. Знаеш много да качваш дума около килограм, килограм и половина като цяло тегло на месец, което дори и два. И вече всяка следваща година, като качвате нивото, съответно започвате по 1 кг, по 1 кг, вече големите професионалисти, по някакъв път за тях успеха покачат 3-4-5 кг въобще за година чисто мускулна маса, но това говорим за хора, вече не сте професионално ниво. Така, последната година и половина беше доста интересна. Thank you.
погледни малко, като прибирах тевищите от хиперстензиите, при навеждането да взема предните дискове, бях на косъм, отново да сеца на кръст. Тъй че това, което ви казах и преди, обикновено са капуците стават точно по време на някакви обикновени движения. Винаги внимавайте. Без значение, първо аз се наведох за 5 кг, просто ги сецнах малко повече и с ръка. И веднага се усеща напрежение в кръста. За щастие мисля, че всичко е наред. Просто трябва много да се внимава. Мога да се кажа, че отрязах на краката днес. Доста стабилна тренировка. Като цяло съм доволен, може би единствено от тежката серия на клека не съм доволен. Останалото беше окей. Продължаваме напред и се стремим да станем все по-големи и по-големи. Бавно е, трудно е, обаче не се отказваме и продължаваме стабилно към целта. Здраво ядене и се натискаме до последно. Рапваме до това видео. Надявам се да ви било интересно, как че днес сега най-така пестелив по отношение на приказки. Просто сега вече като храната е малко по-висока, гледам да се фокусирам и да съм така максимално съсредоточен на всяка тренировка и да извлека максимум от нея. За да не си губи време, въобще ли. Все пак надявам се да ви било интересно. Продължаваме напред. Правим пилешките пътчета все по-големи проблеми. И така, последващия път, абонирайте се за канала, ако е интересно, знаете, ако не ви е интересно, да се абонирайте. Или поне оставете един лайк. И така, последващия път, чао!